Както сте видяли заглавието, булнах и двата акаунта. Да, като цяло това е. Няма какво да казвам, че пазара е виновен или нещо. Аз си бях виновен във всеки един от пътите, в който овъртрейдвах и овъррисквах. И това е. Няма да се оправя, докато не го правя това. Затова ще си купа още един акаунт и от сега да ви покажа наистина са бричнати акаунтите, 200 акаунта. Акаунт брич, акаунт reset your акаунт. Ето, не мога брич, цак, дата, час. И ето го и стока акаунта, който е бричнат също, от който също са ми трите пеята, които направих. Акаунт бричт. Ето дата и час. И да. Няма дори какво да ви обяснявам за самия трейд, понеже нито изпазвах стратегията да си сложа самия стоп лос, нито нищо. Иначе главно да, тук от това е SMT. SMT тук влиза в този конфлюенс, на златото е обратното. И да, това е загубен акаунта. Затова сега ще си купа още един акаунт. Да, звучи глупо, звучи неправилно. Не можеш да си управляваш емоция, защото си купуваш още един акаунт. Губиш, стои на демо, поправи се. Да, принципно това е най-доброто. Но аз знам лично от себе си, че ако не овъртрейдвам, не овъррисквам, аз съм profitable трейдър и ще го докажа. Дори в момента да е труден момент, в който се губя двата акаунта. Всеки път, който един вид овъртрейдвам, ще правя giveaway на мисля, че 5k акаунт. Един вид най-ефтиния, който е. Всеки път, който да, овъртрейдвам или да, ще правя именно giveaway на този 5k акаунт. И един вид овъртрейдването ще става не като пусна повече от две позиции, ми пусна още един трейд след като съм загубил или да, това е главно. От ето ще раздавам ако нещо, именно просто ще си правя нов имейл, ще купувам самия акаунт и ще ви дам с имейл в акаунта и вие там да се верифицирате или по-скоро ще ви дам по веровалют нещо такова. И да, като цяло това е. Не то трейдер, по-скоро news announcement, някакви глупости. И може би да, ще гледам. Не съм сигурен, но бих гледал да си взема още един акаунт, не съм сигурен какъв размер. Тега в момент, дали ще го превъзмогна, със сигурност. И съм благодарен на Бог дори колкото да не... Окей, това дете се случи, че дори съм в още такава възможност да мога да си купя един акаунт, дори да се опитвам да трейдвам. И че винаги може да е по-зле. Бог няма да ни даде препятствие, което няма да преминем. И да, това не е някакъв демо акаунт, това си напълно фандед акаунт, 100 беше минат, 200 го минах. И да, нямах търпение, нямах психика и другия път, като го правя, ви казвам, ще раздавам именно такъв акаунт. Всеки път, като овъртрейдвам, именно като загуба трейд, след това пусна още един в друга посока или дори в същата, просто всеки път, като овъртрейдвам, ще или овъррисквам, също го броим над процент и 2, ако рисквам, а именно не след като минавам акаунт, примерно ако съм процент нагоре, бих рискнал 2% и така, но ако рисквам, когато съм и така, но ако рисквам, когато съм не процент назад, не процент напред, няма да рисквам 2%, ще рисквам 1%. А именно, искам да съм напълно честен с вас, както виждате, показал съм почти всеки един акаунт, дали съм го минал или не. 50 като го бях загубил, 100 като го минах, показах ви пейаути, каквото и да е,
200-ката го загубих, 100-ката го загубих. Искам да покажа абсолютно цялата трансформация от началото до където стигна и да не се предам именно в трейдинга и това да ви показвам неща, които аз уча да се учим заедно. И да, ще има трейд рекап от новият акаунт.